Добро утро, хора! Днес е неделя. Положението е ето такова. Калио кастри ябълката. Положението е ето такова. Следва ето това. Нещо ни изпори. Аха, тръгна. И ето такова. 10 дена подред се мъча тези корени да ги изгоря. Няма и няма и няма, но вече напредваме. Така, само да дам един съвет за тези, които се мъчат да горят корени. Защото ето тук има половин туба бензин и половин туба нафта заминаха. Така не става. Много е скъпо. Сега ще ви покажа евтиния начин как става. Ето. Хасмибулатор 2000. Вземаш го това и гледай какво прави. И ето по този начин го разпалвам по 10 пъти на ден и нещата стават. Тука пък е така. Това нещо беше след като това нещо го намерихме след като разглобихме горе кокошкарника и сега ще ги метна ето там. Там както виждате вече е изчистено. Покастрихме бора. Тарам! Изчистено е. Сега чакаме да дойде Виктор, както и Любо. Виктор ще ми помогне, Любо не знам дали ще ми помогне, ще пие кафенце. Извикал съм го, че трябва да говоря нещо с него. Така, по план, Виктор трябва да донесе щилка, поне така каза. Е това тук, за да може да го изчистиме и там къде сме ги нахвърляли. Ако можем да го свършим това нещо днес, ще бъде супер. Виктор вече за пореден път предлага да ни помогне, за което изключително много благодаря. И наистина човека идва и помага. Има и други хора, които са помагали. Вече не знам докъде сме стигнали, но дали сте видяли всичко. Но и други членове от канала, които ме подкрепят, ми идват и физически труд на някакъв фърлет, с което адски много ми помагат. Не знам как да го опиша това, освен да кажа благодаря. Това е. Тук горе зад оградата има също някакви клони, които трябва да се изтеглят малко по-нагоре. Има си доста работа, но като цяло аз виждам прогрес. Надявам се, че и вие виждате прогрес. И така, действаме, пък ще видим докъде ще стигнем. И ето, както ви казах, и Виктор пристигна с бусчето. Как си, Вики? Носи щилката, малко фитнес. Малко фитнес, разбира се. Добре. Така, щилката вече е в ръцете на Виктор, сега се молим да запали, нали, Вики? Да. Че прави някакви магарии като цяло. И ако запали, почваме първо е тук да разчистваме тая щуротия. Както чувате, щилката вече запали. През това време, докато ние режиме тези дървета тук, Кали се е качила ето там и продължава да подкастря дръвчетата. И да, стартираме.
Така, режем си ни дравца с Вики. Къде си, бе? Ето го. Митко е на разположение. Той е нашият агент, който заварява някакви работи. Защо го махаш се? Еми да. Добре, тук сега правим някаква импровизирана врата. Ето тук имаме траба. Имаме една голяма траба. И тук имаме един винкел. Така, този винкел сега криволяво. Дигни го нагоре. Помогни ми малко. И го забий надолу, така както... Дай, дай. Е, това е. Това е. Сега тук само ми го прекапваш лекичко. Така, ми така е професионалист заварчик, голяма работа. И тук сега ще сложим още една траба и де факто тук ще направим една импровизирана врата. Естествено, врата не сме купили, тя ще бъде от боклука. Вики, ела да подсъдействаш малко. Така, вратата е ето тук. Ето тук имаме някакви импровизирани щуроти, даже има така и заготовка и ми се стори, че ще стане прекалено лесно. Заради това викам да го използвам. Сега, Вики, трябва да ги дръпнем тия и ги носим там на метака, той да ги прекапи и това е. Че навсякъде сме просто разграден двор и това не е много хубаво. Тиф нямаме, затова ще си представите как ги вадим тези железа от потломарините. Така, о! Ето, зимати са. В смисъл, извадени. Сега ще ги замъкнем, да видим как ще паснат. Така, забито е другото колче. Ето тази страна вече е направена. Движи ли се? След малко ще се движи. Сега е подпряна. И така, буквално 10 минути по-късно вече си имаме някаква врата. Естествено, това нещо тук го закривихме малко насам. Тук се забихме една допълнителна. Един клин сложихме да върни градата наопаки. И горе-долу това е положението. Нали, може да се направи и с бетон тук, то някога ще се направи, но за сега е много добре. Временно решение да не е разграден двор. Мерси, Мите, ела сега ти дам две лопати да ми завариш, че в изкъс ни издържаха на напана на жена ми. Давай ги, че останаха електроди за горение. Давай да видим дали може да се направи това. Сега е тия лопатки, излезнаха малко лабави. Ей това. Гледай сега, братле. Може ли жена това да го направи? Ето. Не съм губила. Той може ли нещо да се направи по въпроса за това нещо? Добре. Може? Може. Добре. Ще ги съживим. Другата е малко по-добре като цяло. Добре, но пак искам... Ако трябва да сменим някакво друго желязо да се служи, не знам. Сега ще ги усилим. Добре. Тук е, нали, има винкел. Винкел с винкел? Добре. Няма, бързо. И по стара дидовска традиция, когато едно място се изчисти, то веднага трябва да бъде затрупано с други буклуци. Но пък когато се затрупа с други буклуци, някое друго място се разчиства. Така, ето общ поглед на нещата. В този двор почти не остана абсолютно нищо. Хвърляме ги тия дървета там. Тия коренчета са били под дърветата. Тя ги хвърляме на огъня. И така, действаме. Абе, вървят ми нещата. Деца вика, те с които имат очи да го видят, thank you. Те с които нямат, да гледат колко съм дебел
И така. Всичко е полезно. Коментари, лайкове, дислайкове, гледане, негледане, всичко. Продължаваме, момчета. Напрягайте, когато коментирате. А, Калинка вика да не се напрягат и когато коментират. Ма може някой с лекота да го правят, да не се напрягат. Е, това е супер, ако го правят с лекота. Просто трябва да има удоволствие цялата работа. Да, трябва да ви доставя удоволствие. И това е. Продължаваме напред, че стана 8 часа. 7 часа. 8 по старото време. И ето, последни штрихи. Виктор хвърля последните дравчета. И ето да ви покажа двора вече. С окончателния напредък. Нали, трябва сега да дойде багера, да дозаравни. Нямаше как да дойде, защото тук беше пълно с дървета. Вики, тия много тежките не ги фърляй. Така. Тук са абсолютно всички корени, които са молиме да изгорят, защото е тегава историята, понеже има пръст по тях и не им позволява да горят. И по звука се чува, че са мокри. Та-да. Ето така. Ами, с това смятам да сложа край на днешното видео. Ако ви е харесало, лайкчета. И така. Сега ще ви покажа долу площадката. Също ще ви покажа и как изглежда ябълката и крушата след резидбата на кали. Ето от тук отдалекичко ще ви покажа. Леле, гледай каква натурийка, каква сергийка, колко е красивичко. Ето така, е урязана ябълката. Ето така, урязахме другата ябълка. Ето е крушата. Тя още не е доурязана. Много яка натурийка, сергийка. Да, сега слизам да ви покажа още колко имаме да нарежиме. Най-вероятно няма да е днес, защото вече 7 часа, докато хапнеш стане 8. Утре си е работен ден. Не е окей да го занимавам Виктор, въпреки че малко остана. И ако ги нарежиме, тук вече се освободи и ще може да разтовариме тези кофи там, където са дървата, за да може да изравниме площадката. Ето там вече щупихме малко саксийки. Да. Абе, има си дравца. Ето и колко събрахме. Обаче, тук е така. Трябва да минат през дробилката тези. Поедрите да се нарежат, разбира се. Ето ябълката. Любов моя. Казваш нашите творения на изкуството ли? Да. Много не станаха, обаче трябваше да се вземат такива крути мерки. Добре. Ще хапнем ли? Нали, че тази бяхме окастрили, изгорили? Тази ябълка я бяхме изгорили, окастрили се. Ето вижте как изглежда след намесата на жена ми. Не, след намесата на Кари миналата година. Аз тази само леко я пипнах тук там. Добре. Айде. Къде? На масата. Сготвила ли си? Да. Какъв е твой специалитет? Ела, ще покажа. Айде. Бира ли си сготвила, бе, любов моя? Да, скромничко днес. Биричка? Биричка с пистенца, баница, скара и салатка. А, бро. Посо. Да. Добре. Мите, как мина твой работен ден при нас днес? Страхотно, като всеки път. Като всеки път? Хареса ти да си работиш при мене? Активен отдих. Добре. Вики, ти? Перфектно. И твоето отдих? О, да, да. Въпреки че сега сме по-измудени, но... Да. Ще се оправим. Вървят нещата, нали? Вървят, сериозно. Дръпаме. Два пъти дърветата и се приключва. И край. Добре. Любов моя, ти? Обещавам, ще измета. Добре. Окей, okay. Слагай. Чао. Това беше. Ако ви харесва видеото, реагирайте и да благодарим на членовете, които към този момент наброяват 22 човека. Те си знаят кои са. Те си знаят кои са, но трябва да ги знаете и вие.
А членовете към този момент са Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор Дингилски, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Благодарим ви за подкрепата за пореден път. Сега е време за гатанката, а преди да чуете гатанката, ако искате, може да запишете своя във видео и да ни изпратите във Facebook профила. Виждате как изглежда нашия Facebook профил тук горе, в ляво и в дясно от мен. Както може да напишете и гатанката в коментар и да я видите в някои от следващите видеа. А днешната гатанка е: имам си един препълнен хамбар, с железен ключ му отварям вратата. Що е то? Очаквам вашите отговори в коментарите. Благодаря, че стигнахте до тук и специални благодарности на всички, които изгледахте и реагирахте под това видео. Чао!